Здравейте, аз съм Шарохекси, както виждате, днес си играме Ark Survival Evolved и като за начало хора на този клип ще пренеса баки в новата база. Аз ви бях обещал, че ще бъде пренесен, но за жалост нямах никакво време. А понеже до сега беше нощ и аз докато тръгна да снимам и то слънцето започва да изгрява, сега ще го пренеса, взел съм си пирито с мене, за да ми помага, ако нещо се наложи да се биеме. Ще го пренесеме, но спокойно ще бъде на бърз кадър и няма да убие клипа, тъй че ще стане доста бързо. И сега, така излизаме. Качваме се на бакито. Айде. Ядеме само. Гладен си, нали? О, да, гладен си, добре. Взимаме малко храна. What? Храна ме взехме ли? Сериозно? Нищо не се е спално. Еми добре хора, потегляме. Надявам се пилето така да не ме дразни до края, докато стигна до базата, но ще видим какво ще стане. Вече се изнервих. Не може да тръгне. Аре бе!
Хора, най-накрая докарахме това кебабче тука. Най-накрая просто, на мен ми писа, това беше някъде към 20 минути мъчение за мене да влача този грамадан с мене. Какво му е, ярви ме сам. Да, торпора, вдигна му се максимум до 500 или до 600, не знам. Събра доста храна, докато идваше до тука, мале, вижте. Доста храна. Мале, то почти съм стигнал и лимита. Добре, той и затова е бил толкова бавен. А защо не иска да мръдне? What? Той всъщност... О, мале, колко е бавен. Браво, че се сетих, че като съм на пилето, става малко по-бързо работата. Иначе, до сега сигурно още нямаше да съм преминал и реката. Но сега проблема е, че това приятелче няма къде да го сложа, понеже знаете, моста все още ми е бъгнат, аз не съм работил по него. И може би ще го докарам ето тук да седи. И ще го заградя. Поне за сега, за да не го докосва нищо. Пък ще видим. Ще се върнем след малко, когато вече съм го пустала и тук долу в тая дупка. Естествено, че няма да го пускам от тук, ще заобиколя. И може би ще направя някаква една обикновена стена, колкото да го предпази. Ще видим след малко. Изникна малък проблем. Тук има Рекс 100 левел. What the fuck? И той е близо до базата ми, тъй че няма да рискувам сега да го садам, а първо трябва да го биеме. Това приятелче, което май нещо му е лошо. Върти си, той не знае... добре, бил се с нещо. Добре, сега трябва да го смажа. Надявам се да вдигна поне един левел на пилето. Ядиме. И... Не! Добре. 100 левел тиранозавър и нищо. Добре. Нямаш проблеми, игра. О, хора, тук ще остана пълен мрак. Тъкно си викам, ей, сега ще бъде перфектно. И той изведнъж гледа, какво стана. Пълен шит. Значи, убихме Рекса, събрах малко материали. Сега трябва да видим как ще паркираме това приятелче. Така ще стане, за жалост, че ще трябва да му обърна цялото си внимание поне в този клип, защото да ви кажа, не ми се губи ей така 2 часа и после да търся нещо друго. По-добре да посветя един цял клип на него, отколкото после да се чуя какво да правя. Така или иначе съм тръгнал. Мале, по-лека бе. Да не се хвалиш. Така. Както казах, мисля да го паркираме ето тука. Нали няма никакви пречки. Да. Така, идвай, приятелче. За жалост се налага пак така да ме следва, защото иначе не мърда, хора. Това не иска да тръгне просто. Айде бе. Поне така леко нещо имитира на движение, пък не знам. Абе. За една минута някъде стигна до тука. Прекрасно. Само че ще трябва да го добутам някакво. Не знам. Надявам се да дойде ето точно до тука даже. Айде, моля ти се, ела. Е така.